Дъждът не обърка работния график на екипите, натоварени със свързването на новия водопровод. Строителите имат предвидени шатри и в момента включително поработят, извършат заварките. Сега да е всичко наред и да започнем пускане на водата. Тоест малко по-рано? Да, с един час да очакваме по-рано да бъде. В следващите месеци ще се наложи още няколко пъти водата да бъде спряна заради довършителни и изпитващи работи. В момента се извършва основната връзка, която ще има възможност да се пусне вода по новия водопровод. Но това не означава, че са приключили дейностите, тъй като има още няколко пъти да се наложи да се спира. За останалите връзки, една от която е на помпена станция 1300. Кога ще останем отново без вода, зависи от графика на фирмата изпълнител на строителството. Сегашното спиране на водата даде възможност на ВИК да отстранят и няколко аварии по мрежата в града.